Няма те снимам. Да, бе. Защо да не те снимам? Защото не искам. Какво ти пречи, ако те снимам? Просто не. Не ти искаш ли да се гледаш като пораснеш какво си маймунче? Не. Ами само маймуните си ядат сополите по този начин. Това не е супол. А какво ядеш? Откъснато кожа. Какво ще пиеш вкъщи? Такова. Ей! Какво? Това е интервю. Ама не е интервю. Това е интервю. Защо сега искаш да бягаш от мене? Искаш да работиш. Ти искаш да работиш. Кажи вълшебна думичка и ще го спра. Това сега в момента е вече маймунката, която снимахме преди няколко години, е пораснала. И сега прави гледай какви огромни маймушки. Ти маймуна! Ти! Стой! Доведи маймунчетата ги снимам по-добре. Не, спри това. Що? Дай ми го. Ти обичаш ли те снимам? Дай ми го. Защо? Какво ще правиш с него? Ще го изтрия. Не можеш. Това ще ми е спомен от дъщеря ми как се, за последен път се маймуносил в детската градина. Може пък и не за последен. Стига си ми щупиш телефона, моля. Искам да го изтрия. Не може. Защо ще го триеш? Ама това стара добре. Може и да не го правиш това. Що?